песен, която извира от дълбините на народната душа, закърмена със стремеж за полет и вдъхновение, за възход и победи, за по-красиво и благодатно бъдеще. Затова, музиканти, да засвирим, певци, да запеем, танцори, да заиграем, та земята да се разтресе и злото да изтече. Фолклорният събор Ценово пее и танцува се провежда под патронажа на кмета на община Ценово, доктор Петър Петров. Намерението на организаторите е следващата година събора Ценово пее и танцува да прерасне в фестивал, събитие, носещо много радост и възможност за изява и съхранение на българското народно творчество в неговия чист, вдъхновяващ и съзидателен вид. За откриване на 6-тият фолклорен фестивал Ценово пее и танцува думата има кмета на община Ценово, доктор Петър Петров. Уважаеми гости и жители на община Ценово, преди 6 години заедно започнахме едно красиво и добро начинание – фолклорния събор Ценово пее и танцува. Радвам се, че в тези тежки кризисни години успяхме да го съхраним и да продължим започнатото с желание и ентусиазъм. Съборът има за цел да събере и даде възможност на самодейните състави да покажат красотата на българския фолклор, да го предадат по най-естествения човешки начин на идното поколение. През изминалите 6 години на тази сцена се изявяваха не само възрастни, но и много деца, в които е запалена любовта към българското народно творчество. И аз съм сигурен, че тя няма да угасне, където и да бъдат тези деца. Те винаги ще помнят и знаят корена си, ще се връщат към този корен, да почерпят сили и да продължат напред. Съборът Ценово пее и танцува се провежда в деня на независимостта на България, 22 септември. Ден, в който изразяваме гордия независим дух на българина, устоял на превратностите на времето, търсил силата и обединението и не е жалил сили и време да бъде в първите редици, изразявайки своята позиция на света и достигнал независимост. Втъкал своята душа и мисли чрез песента и танца, предавайки ги от поколение на поколение. Богатството на българското народно творчество достига и до нас, че самодейните състави, които днес ще се представят в своето многообразие. В събора ще вземат участие на 600 самодейци от цялата страна. Днес на сцената ще се изявят над 45 състава до късно вечерта. Желая на всички участници успешно представяне на 6-тия фолклорен събор Ценово пее и танцува, творчески заряд и дръзновение в съхраняването и претворяването на българското народно творчество, на добродетелите на българския дух. На добър час и нека всеки отнесе в сърцето си този плам и радостен дух, който строи от вашите лица, винаги когато се събирате на подобни форуми. На много е лета!
Добре дошли на събора наш. Ценово пее и танцува. От песните сила да извират, танците да ни повдигат. Ръка за ръка да градим, красиво бъдеще да сътворим. Българското да съхраним и на децата да си го подарим. Семе българско посели и поливали с любов. Самодейните състави възкръстват за нов живот. Песни да се леят, уди млади да одеят. Добра да сътворим, на присъстващите да го подарим. А сега по стар български обичай ви посрещаме с късче хляб. Да сме живи, да сме здрави. Вчера валя дъжд, той уми Ценово, уми сърцата на ценовчени.